Тези птици са отскоро при нас. Те са от 25 юни пристигнаха. Всъщност обаче не са раждани в България. Те идват от Белгия. Възможността да притежаваме тези птици дължим на наши приятели, спонсори на зоопарка, които бяха така добри, че предоставиха средства, за да бъдат закупени. И вече всички посетители на град Добрич и на нашия зоопарк могат да ги наблюдават. Те са все още много интересни, защото са малки, на 2 месеца са, но пък постепенно започнаха да свикват и с хората и вече не се страхуват толкова много от тях и идват по-близо до оградата. Ще бъдат в това заграждение още 3-4 месеца. Зимата ще се отидат вече в постоянният апартамент, тъй като ще поизраснат и тук оградата ще им бъде твърде ниска. Но са интересни и занимателни. Колко големи стават? Стават най-образно казано, колкото малко по-ниски от страуса, защото повечето хора не знаят какво представлява страуса, но тие са малко по-ниски и не са чак толкова агресивни, докато страуса, когато си ядоса, рита много добре с крака, значи може да бъде един прекрасен футболист. Боли, нали, когато те ритне. Случвало не си, не е точно лично на мен, но някой от гледачите, когато го изтървем, и имали сме такъв случай, но слава Богу, нали, без сериозни последствия. Надявам се, че тези, тъй като ще отраснат при нас и малко или много ще свикнат повече с гледача и съответно с хората, които го замесват, когато той е в отпуск, и няма да бъдат така агресивни. Тия кенгура, да, са съвсем отскоро. Те също пристигнаха на 25 юни и са подарък от нашите партньори от Шафхаузен, Швейцария. Това са малки кенгура. Те не стават много големи. Това са лалаби бенети. По принцип са дружелюбни. Не се бият. Бият се помежду се, ако станат малко повече, но това навсякъде, във всеки животински вид е нормално, когато са малко повече мъжките екземпляри, да речем, нали, настава една борба за надмощие и за маркиране на територия. Нашите две прекрасни кенгурчета са на 6 месеца. В момента оправяме оградата, за да можем да ги пуснем навън и може би до края на тази седмица или следващата най-късно всички, които бъдат в зоопарка, ще могат да се радват да ги виждат на живо.